This is Bulgarian Voice, the community radio of all Bulgarians in Ontario, brought to you by the Bulgarian Voice Corporation. Вие слушате радио Български глас. Програмата на радио Български глас достига до вас благодарение на корпорация Български глас. Добър вечер и от мен. В днешното предаване ще чуете накратко новини от България, информация за местните събития и прояви, една интересна анкета на колегата Евгений Антонов, интервю с треньорките по художествена гимнастика Стефка Мотавчиева и Мими Маслева от клуба Джуско в Торонто, рубриката Нашите деца, църковен календар и, разбира се, много музика за вашето добро настроение. Вие слушате радио Български глас. Сега, скъпи слушатели, да чуем анкетата, която подготви за вас колегата Евгений Антонов. Добър ден, драги слушатели на радио Български глас. Имаме удоволствието да бъдем в този момент в родината, защото се намираме пред сградата на Софийският университет, където в следващите минути ще разговаряме с младите хора наоколо. Темата днес е сключеното наскоро споразумение между България и Канада за облекчаване на визовия режим, което предвижда гражданите на Република България, които са имали визи за Канада през последните 10 години, както и притежателите на неимигрантски визи за САЩ, да бъдат освободени от кандидатстване за разрешение за пътуване до Канада. За тях ще бъде необходима само регистрация по електронната система. Нека сега чуем какво мислят българите по този въпрос. Това е супер, който има желание да ходи там, примерно, или да идва тук, защо не? Цяло е добре, може би от една страна. Са облегчен режим, не е пълно премахване на визите, но пак е нещо според мен. Мнение по принцип е, че е чудесно да се пътува без визи, не само в Щатите и Канада, нали? Това е идеалният вариант. Надявам се, като влезем в Шенген, да се облегчат нещата доста повече. Те, колкото повече затягаха режима на пропускане на имигранти, сега почват да го отпускат наобратно, защото просто виждат, че наплива е голям и печелят от нас. Няма кой знае какво облегчаване там. В смисъл това е, колкото си спомням за вече издадени визи, че просто много по-лесно става при издаването и тези неща. Според мен е лошо решение. Много се радвам, защото имам приятели в Канада и мога да им отида на гости. Уважаеми слушатели на радио Български глас, това беше мнението на България от нашата мила родина. Аз съм Евгений и ви желая приятен ден. Don't drink and drive. Drinking and driving puts your life in danger as well as the lives of others. Live your life. Don't throw it away. Please, don't drink and drive. This message brought to you by Chin Radio. The multicultural voice of the megacity. CHIN. Здравейте, скъпи слушатели! Отново сме заедно на вълните на Чин Радио с редовната неделна емисия на Български глас, радио на българската общност в Онтарио. Излъчваме всяка неделя от 18 часа на честоти 1540 AM, 91.9 FM или чрез директен стрим от уеб страницата на Чин. Пред микрофона с вас ще бъдат Елена Дойчинова и Евгений Антонов. В програмата днес отбелязваме два големи предстоящи празника. Утрешният 29 юни Петров ден и 1 юли национален празник на Канада. Чуйте новини от България и общността за децата, както и хубава българска музика за вашето лятно настроение. Да, астрономическото лято е вече тук. Любимият на всички ни сезон ни напомня, че е време за пътешествия към далечни земи или може би към България и морето. Това беше група Кага с песента «Време за море». Чухте шопски припевки в изпълнение на вокална група Квартет Абагар. Уважаеми слушатели, чуйте сега новините от България с нашия специален кореспондент там, Светослав Николов. Радио Български глас, 28 юни 2015 година. Църковен календар. В народните представи и традиционна българска празнична обредна система Свети Петър е ключар на райските порти и покровител на жатварите. На Петровден, 29 юни, се отговява от Петровите заговезни с младо петровско пиле, яде се пилешка каша и ябълки петровки. Имен ден празнуват всички с имената Петър, Павел, Петя, Петра,
Павлина, Полина, Камен, Кремена и други. Поздравяваме всички именици с една добруджанска, но станала емблематична за цяла България народна песен в изпълнение на Верка Сидерова. Уважаеми слушатели, 1 юли е националният празник на Канада. 148 годишния рожден ден празнуваме тази година, както и изконните й ценности – толерантност, равноправие, върховенство на закона, семейство, любов и взаимопомощ. Ето и някои забавни факти за Канада. Конфедерацията е създадена на 1 юли 1867 година, но официално празнуването на 1 юли е постановено със закон едва 12 години по-късно. Без имиграцията населението на Канада би намаляло. Канадски изобретения са фъстъчното масло, картонените поставки за яйца, световните часови зони, IMAX, найлоновите пликове за буклук и, разбира се, всемогъщият Путин. Най-дългото географско наименование в Канада е името Пеквахнамай Коскуаск Уайпинуаник, име на езеро в Манитоба, състоящо се от 31 букви и означава на езика на племето Кри място, където дивата пастърва се лови с куки. Забавлявайте се в почивния ден, приятели! Наш специален поздрав за празника е песента «Джени» по стихове на Робърт Бърнс в превод на Владимир Свинтила и в изпълнение на Валди Тотев. Музика Валди Тотев. А ето и новините от общността. Всяка неделя от 10 до 14 часа от 7 до 26 юли Детска лятна академия организира забавления за деца, екскурзии, спортни игри, драматизация на детски приказки, конструиране, изкуства, песни и танци. Мястото е 1555 Steeles Avenue West, Брамптън. Контакт Майя Василева 647 300 8828. На 5 юли, неделя, в Lionhead Golf and Country Club 8525 Мисисага Роуд, Брамптън, ще се проведе 11-тият ежегоден благотворителен голф турнир. Набраните средства ще бъдат дарени на Българската източна православна църква Свети Димитър. Телефон 905 455 8400. Bulgarian Canadian Society съвместно с Радио Български глас ви канят на традиционния годишен пикник неделя 19 юли от 10 часа в Bruce's Mill Conservation Area, Стоввил, Онтарио. На разположение е скара за барбекю. Да дадем воля на българския дух сред красивата природа. При дъжд е осигурен подслон. Всички са добре дошли. Това бе всичко за днес. Разделяме се с вас, приятели. Слушате Боси времена, пее Лилия Илиева с Биг Бенд на Българското национално радио. Благодарим ви, че бяхте с нас. Слушайте ни отново следващата неделя точно в 18 часа на чин, 15:40 AM и 91.9 FM или чрез директен стрим от веб страницата на чин. Пред микрофона с вас бяха Елена Дойчинова и Евгений Антонов. Носете в сърцето си България. От името на целия ни екип ви желаем весело лято с много смях, любов и мечти. The multicultural voice of the megacity, CHIN.